че италянецът Карло Колоди, чието истинско име е Карло Лорензини, измисля Пинокио в началото на 80-те години на 19 век, за да си плати дълговете към вестника, който работи като журналист. Флорентинецът има проблеми с алкохола и хазарта, заради което задлъжнява сериозно към тогавашните си работодатели. За да си вземат парите от него, те го принуждават да измисли забавна рисувана поредица и така се ражда дървеното момче с голям нос. Когато на финала и Колоди решава да го обеси, във вестника получават стотици писма от фенове, които го молят да не убива любимия им герой. Тогава редакторът на Карло Колоди го убеждава, че дървената кукла няма как да се задуши, което за радост на всички спасява Пинокио.